Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 320. Скритите ресурси. Често правя това упражнение по живите си събития, защото резултатите са зашеметяващи. Вземи лист и химикал и напиши какво искаш. Какъв резултат желаеш да постигнеш. След това, под целта напиши всички ресурси, с които разполагаш. Време. Много хора подценяват времето като ресурс. Ако имаш време, имаш всичко. Пари. Парите са много ценен ресурс. Те са енергия. С нея можеш значително да съкратиш времето. Приятели. Много малко хора използват приятелите си. Приятелите не са този скъп сервиз, който никога не ползваш. Приятелите са тази стара алпака, която винаги ти върши работа. Ако приятелите ти не могат да ти помогнат, техните приятели могат. Умения. Какви умения можеш да развиеш? Умения, които да са незаменим ресурс за целта ти. Партньорства. С кои хора си се запътил в тази посока? Огледай се наоколо. Кой вече е направил това, за което ти мечтаеш? Колкото повече мислиш и търсиш ресурси, толкова повече ще намираш. Винаги помни, че ресурсите са за търсещите. Харесайте това видео, абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, за да получавате известие за всяко следващо четене. И споделете.